Здравейте, уважаеми зрители! Предаването ни през месец декември е посветено изцяло на библиотеката и книгите. Книгите, които ни свързват. В следващите минути ще видите отбелязване на годишнината от рождението на българския писател Георги Струмски. Коледната инициатива на библиотеката посветена на най-малките, както и церемония по награждаването на читателите на годината. Приятно гледане! Добре дошли в детски отдел на регионална библиотека Емануил Пол Димитров. И сме щастливи, че точно на днешния ден вие имате инициативата да дойдете при нас на гости, за да отбележим една много хубава и важна годишнина. А тя е на един кюстендилски автор. Човек, който много е дал за родния край. Много е популяризирал родния край. А вие можете ли да ни кажете кой? Всички кажете го заедно. Георги Струмски! Георги Струмски, точно така. Тъй като аз не съм много наясно с неговата история и неговия начин на живот, така като гледам, вие май ще ми помогнете и вие ще ме прекарате през неговия живот и през неговото творчество. Така ли е? Да! Добре. Ние посветихме цялата седмица на Георги Струмски. Разбрахме кой е той, говорихме за неговата биография, научихме негови стихчета, най-любими ни станаха неговите гатанки и накрая, ако има време, искаме да кажем някои от тях. И въобще днес е голям празник за нас. Защо, дечица? Защото днес е рождената дата на Георги Струмски и днес се навършват 90 години от неговото рождение. Децата научиха много за Георги Струмски и сега наистина искат да покажат всичко, което знаят. Георги Асенов Йорданов, който избра за себе си псевдонимът Струмски, е български писател. Роден на 25 ноември 1932 година в селото Кощица, Кюстендилско. Завършва гимназия в Кюстендил и българска филология в Софийския университет през 1955 година. Началото е бил учител в Пирадок, Кюстендил и София. Печата за пръв път стихове през 1958 година в вестник Народна младеж. Бил редактор на Радио София, главен редактор на вестник Плюс. Завеждащ отдел детско юношеска литература в издателство Български писател. Съвестник главен редактор на списание Обзор. Главен редактор на списание Славечев в продължение на 14 години. Написал много книги за деца и възрастни, поеми, повести, стихотворения, статии, есета, портрети. Георги Струмски възпява и много други детски писатели. Анил Караличев, Ран Босилек, Асен Босев, Николай Зидаров, Валери Петров, Лета Милева, Черни Годари, Ерик Кесни. През цялото време писателят усещал силна връзка със своя роден кюстендилски край, където се е родил и израсъл. Не стихва стремежът му да бъде певец на древните Велбърш и Пълкаля, на зелената и кротка планина Осогово, на тъжната Струма, на хората, които са живели, живеят и ще живеят, сред вълшните градини и аромата на цъфналите дървета. Дете в родното си село често виждал художника Владимир Димитров, майстора да рисува. Очарован той го възпя като светец и аскет, слънцепоклонник, мъдрец, чудотворец. На него посвещава цикъл от стихотворения. Сред картините на майстора и книгите, художникът и слънцето и книга за майстора. От жаждата за красота започва всичко най-чисто и човечно на света. Велико, благородно, героично започва от стремеж към красота. Художникът пред слънцето стоеше, в затворни очи му стоя. Събираше го в цъфнали череши, в шевиците на пълстата сая. Пропиташе го в ябълкови клони, закрепваше го в класове и в плод, в неземните усмивки на мадони и в капче си благословена пот. Живееше, не свя да удивява, живееше да бъде удивен. Рисуваше природата такава, каквато бе в най-светлия си ден. Стоя с очи към слънцето да радва и да открия поле и дърво. Вълшебен лъч за пишната си сватба, върховно мигове на празненство. Затварено вървеше с бяла кърпа, на стомите тъгата на звъня, такова слънце пликаше от църпа, че пуха свечети зърна. А имаше в живота и несрета, а имаше в живота и беда. Все пак една измъчена планета при грешната земя, а не звезда. А имаше и цветове унили, и низост имаше и гъста кал, но майсторът със всичките си сили на слънцето се беше обещал. Бойци на бой се дигаха сурово срещу гръстата, по света воюваха с оръжие, с слово, а той воюваше с красота. Георги Струмски е носител на много награди. С
награда Петко Кораченство на Велико. Почетен диплом Ханс Кристиан Андерсен на Международната организация за детска литература. Орден Народна република България. Първа степен. Орден Кино на Тор. Първа степен. Заслужил деятел на културата. През 2003 година той става почетен гражданин на Кистоди. Твърбите му са превеждани на 12 езика. Умира на 8 юли 2013 година. Но никога няма да бъдат забравени неговите творби. Те ще бъдат четени и рецитирани от деца като нас. Уловили магията на неговото слово. Есене, до прозореца ми потрепва ялкови клони, натежали от златен плод. Довършвам това писмо от дома си, са лоши шковци и го изпращам по всички посоки към селата и градовете на България. Изпращам писмото си точно до теб, мило момиче, храбро момче, читателю, приятелю, здравей. Пред нашите чили тревоги, през уроцъпната равнина, вървите ви трепетни строги жени от маслените платна. Пшевиците си слънцето ловит, на вашите гърди дъгата спи. Попихаме с прохладен дъх косите и белотата ви ме ослепи. Едно момиче, едно момче рисуват календара на годината. Рисуват пролет и дъхово венче, пътека зимна още не изминат. Рисуват лятото с натегнал глас и златна есен суха ни дари. Поднася книгата към вас, 1000 пъстроцветни календари. Сега ще им дам думата на тях, за да видим дали и вие ще научите нещо ново и любопитно за Георги Струмски. Споменахте за наградите, които той е получил. Голямата награда на името на Петко Рачо Славейков и това е, може би, единствения писател, който я получава два пъти. Ето за тези две негови книжки. Бяло, зелено, червено и за книжката Големият и Малкият. Освен това, дечица, Георги Струмски е единственият български автор, който също два пъти получава голямата награда за детска литература на името на Андерсен. И това е през 1979 година за книгата «Песен, приказка, палитра» и втория път през 1986 година за ето тази книжка «Портрети на момичета и момчета». И сега искам да споделя нещо лично относно общуването ми с Георги Струмски. За първи път съм се срещнала с него, може би когато съм била на вашите години ученичка в село Шишковци. Защото аз и Ели, моята колежка, извинявайте за вълнението, сме от село Шишковци. Можем да кажем, че ние сме съграждани или по-точно съселяни на Георги Струмски и на Владимир Димитров майстора, за когото той пише с обожание и преклонение. Та първата ми среща, казахме, е била, когато съм била ученичка с него, с Асен Босев и с още много други известни тогава детски писатели. След това, когато вече започнах работа в детски отдел на библиотеката, сме имали многобройни срещи с ученици, с деца като вас, може би 5-6 на брой. Така че споменът от тези срещи са много мили, много приятни. Това, което най-силно впечатление ми е направило, че той непрекъснато говореше, дето се казва, с часове и декламираше своите стихотворения, без да погледне, без да прочете в книжката или в каквито и да е други свои бележки, макар че вече беше на преклонна възраст. Последната ни среща беше там, на Слънчевата каравана и той много ми говореше с умиление за ето тези трите книжки, които предстоеше да излязат. Божествен искра живот, българчета и неговата слабост, книгата за Владимир Димитров майстор. Вие приятели на книгата, това, което каза Галя, е точно така.
но за Георги Струмски лично аз бих могла да говоря като за съсед и приятел, по начин, по който вие си комуникирате неофициално в разговори, които водите в междучасието или извън училище помежда си. За мен той е преди всичко Чичо Георги. Аз така се обръщах към него, а той ме наричаше Лене. Много ерудирана личност, много всезнайна и енциклопедична. Неговите знания бяха във всяка една от сфера на познанието. Когато той заговореше, умееше да те приковава и в същото време толкова спокойно, задълбочено и много интересно. Моите разговори с него винаги бяха на едни такива неофициални теми, защото го канехме много често да обядва в нас и да вечеря с неговата съпруга баба Мими. А той наистина имаше и има две внучета близначки, София и Зорница, които много обича и те също са ни гостували, но те по-настоящен живеят в Германия. Така че за Чичо Георги Струмски или за Дедо Гошо, както аз го наричах, мога да кажа само хубави неща, защото той е бил за мен като по-възрастен дядо, като баща. И ми е давал много съвети. С него сме говорили и за литература. Аз съм учела. Той много, между другото, той накрая не виждаше. И той, за да придобива, за да получава информация от външния свят, на него някой трябваше да му чете. И той винаги ми казваше: Ленче, ела. И аз отварях вестника или някаква книга, редактирахме понякога заедно с него и винаги съм учела с любов. А сега вие ще бъдете, имате шанса за това, защото аз имам син Божи, на когото той посвети стихотворение, когато моя син се роди. Това стихотворение, което аз сега ще прочета пред вас, не е излязло никъде. Така че вие ще имате шанса и късмета да го чуете първи. Стихотворението е много лично и е написано с много любов от него за Божи. Когато се роди момче, на Божидар Стойков. Когато се роди момче, ечи гърмеш и пее вино. Доволен таткото рече, да ми живее 100 години. Когато се роди момче, цъфти небесната поляна. И нежно майката рече, дома да доведе отмяна. Когато се роди момче, кипят препълнените кани. И мъдро бабата рече, да се задява с моми, да мине хиляди земи и българи да си остане. Подредил по памет и допълнил с най-добри чувства Георги Струмски на Божидарча. Както разбрахте, допреди 9 години, докато още Георги Струмски беше жив, той беше наш приятел и много често провеждахме срещи с него, срещи с учениците с вас или срещи само между нас, между него и библиотекарите, защото той идваше, подаряваше новите си книги за детски отдел, за нашия отдел край знание. Но понеже всички споделят като какъв и от кога познават Георги Струмски, Ели и Гали имат привилегията да го познават лично, като човек, от деца, защото са негови земляци, защото са израснали и родени в селото, в което е роден и израснал той. Аз обаче не съм от Кюстендил, аз съм от един друг град, Хасков. И познавам Георги Струмски от моето детство, от читанките, от нашите учебници по литература, защото той беше много добър и популярен автор и влизаха неговите стихчета в нашите учебници и читанки. И мога да споделя с вас, кое е било първото стихотворение, което аз съм научила и съм рецитирала от Георги Струмски в един рецитал, като много малка ученичка. Празник се казваше то. Ей го, посред улицата крачи, важно и тържествено върви. Подир него много минувачи спряха и извърнаха глави. Всички вкъщи са се украсили, неговия взор да веселят. Камиони и автомобили най-внимателно му правят път.
махат му прозорци и балкони. Стихове прославя го поет. Вестниците в първите колони отпечатват му голям портрет. Сам министърът го поздравява. Радиото му устройва празник. През града тържествено минава първокласни. И това беше, може би, първото стихотворение, с което запомних името Георги Струмски. По-късно, когато дойдох да живея в град Кюстендил и се запознах лично с него, това бяха едни много приятни срещи, защото това бяха срещи с един умен, интересен, ерудиран човек. Вие чухте колко много награди има, национални, международни, но той винаги е казал, че за него най-голямата награда е обичта и уважението на децата. И сега, понеже този част е посветен на него, аз имам удоволствието да подаря на вашия клас три негови книжки, които се надявам да положат основата на вашата ученическа библиотека, ако ще правите такава, или да допълнят богатството на вашия фонд, ако вече сте направили такава, ще ги поднеса на вашата учителка и се надявам да ги прочетете заедно и да продължите да откривате прелеста на неговото творчество. Заповядайте. Благодаря. Вие обичате ли книжки? Да! Да! И ние много обичаме книжки. Аз съм Зоя, това са библиотекарите на детския отдел Ели и Галя. Познавате ли ги? Да! Те работят тук в детският отдел и знаят къде се намира всяка една книжка от нашия фонд. А можете ли да си представите колко са 40 хиляди? Да! А? Колко са 40 хиляди? А? Можете ли? А? Вие кои сте? Читатели. Читатели ли? Заповядайте, читатели, тук при мен. Аз така сега да ви видя. Читатели, аха. А къде е вход? Откъде се влиза в детският отдел? Там. Деца, откъде се влиза в детският отдел? Ето там! Айде сега да видя вие как сте влязли. Ето там! На разузнаване сме. Много обичаме книгите просто. Много обичате книгите? Да. И децата са тук, да. Тук са. А вие на какво сте? На разузнаване! И аз сега ти да ми кажеш, като си на разузнаване, какво искаш да разбереш? Ами, искам да разбера дали децата са били послушни тази година. Послушни ли бяхте? Да! Всички са били послушни. Ама, я елате вие сега тук. Вие кои сте? Ама честно да ми кажете. Ние сме помощници, изпратени от дядо Коледа. От дядо Коледа сте пратени? Да. А защо сте изпратени от дядо Коледа? Да, разберем кой е слушал. Кой е слушал? Ема то затова, нали той всичко знае? И как така се изчезнала тази информация? Ами то такова малко системата на дядо Коледа се бъгна. А бъгна се системата на дядо Коледа? Да. И вие сега трябва да разберете дали всички тези деца са слушали, защото какво ще правите после? Ами няма как да им направим подаръци. А така. Ами добре тогава. Ще им помогнем ли? Да. Добре, защото те са добри, нали така? И те ще кажат, вие колко сте добри на дядо Коледа. Става ли така? Да. Да. Сега вие тримата ще работите с библиотекарите на детския отдел. Искате ли? Добре. Да, ще работите. Да. Добре, затова днес всички заедно ще украсим нашата елха. Искате ли? Да.
Виждате ли, милата, колко е празна, има само едни лампички. Според вас с какво трябва да бъде украсена? Играчки! Играчки! Добре, обаче тази елха е специална и тя е библиотечна елха. Тоест в библиотеката какво има? Елха! Книжки! Книжки! И затова сега заедно с вас ще направим книжки. Искате ли? Регионална библиотека Емануил Поп Димитров стартира коледна инициатива и коледни работилници за деца от 5 до 16 декември. Те са с предварително записване. За щастие, в рамките на 3 дена през края на ноември, в тези работилници се записаха над 600 деца. Почти всички групи на територията на община Кюстендил ще посетят детският отдел и заедно с тях ще направим коледната украса на библиотечната ни елха. Всяко дете ще има възможността да изготви своя собствена книжка, да я надпише, да нарисува нещо и по този начин ще остави малка част от себе си, от своите желания, своите емоции на нашата библиотечна елха. Наши помощници са елфите от тайните служби на Дядо Коледа, ученическият съвет на ПМГ град Кюстендил. Щастливи сме, че те се включват в тази инициатива. Много ни помагат. С тях заедно изработваме тези книжки и те четат коледни приказки на децата. Благодарим им от сърце. Те нека знаят, че винаги могат да разчитат на нас. Елфи, вие можете ли да четете? Да. Можете? Да. Искаме ли приказка? Да. Чуден празник се задава, сняг вали и не престава. Цялата гора е в скреж, кунчо вълчо пали пещ. Ешко от зори се труди, баба Меца да събуди. Най-подир Меца наскочи, сладка баница разточи. А пък лиса дяволита меси коледната пита. Всеки носи, всеки трупа в голямата хралупа. Край трапезата поката е окичена елхата. Люшкът се наклони тънки, гъбки, лешници и трънки. Орехчета посребрени, питки вкусно зачервени. Но преди да падне мрака, долетя крадлива сврака. С грах се спусна под стрехата и отмъкна им елхата. Натежиха се сърничката, катеричките и птичките, зайовците и лисичките. Всички животни, всичките. Седнали, лица намусили, даже баница не вкусили. Мъката им е голяма, Дядо Коледа го няма. Вече вихърът затрупа с пресни пи тяхната хралупа. Къща без елха и врява, старецът не посещава. Точно в полунощ навън, спря шина, отекна звън. Някой тропна, отворете, гъсен гостен не срещнете. В празничната свята нощ, пак пристигам с пълен кош. Нося ви елха зелена, от снежанка украсена. И на всеки да е весел, аз подарък съм донесъл. Орехи за рунтавелка, а за зайо байо зелк. Млечен шоколад и книжка има за добрата мишка. Този вкусен мед в буркана е за баба ви Мецана. Кума лиса, първа хубавица, ще зарадвам сугърлица. Ешко с ябълки и круши, кунчо вълчо с бутуши. Свраката без дар остава, крадла е, не заслужава. А връбците от гората ще ви взема в шейната. Те по обичаи стари ще ми бъдат коледари. Щастливи сме, че точно тези работилници се случват тук при нас. Коледното настроение в детският отдел на библиотеката започна от днес, 5 декември. И така ще продължи през целия месец. Каква по-хубава емоция от усмивките и детската глъч. Това е Коледа, усмивката на едно дете. Защо реши да се включиш в тази инициатива? Ами, защото обичам Коледа и обичам коледното настроение и да виждам щастието в очите на децата. И смятам, че с това, което направихме днес, определено постигнахме това. И бях свободен и смятам, че е важен човек да работи с деца. Обичам да работя с деца и просто исках да видя как е коледното настроение в детските градини. Има ли коледно настроение и какво за теб е Коледата? Коледно настроение определено има по децата, грейнали са като им видиш лицата, което определено е много хубаво да се види. А за мен Коледа е извинение да прекарам повече време със семейството и време за отдих. За мен Коледа е един вълшебен семейен празник и един повод да се срещнем отново със семейството.
и да се забавляваме. Много ми хареса наистина идеята, самото и създаване, защото целият ученически съвет работихме върху това нещо. Идеята дойде именно от нас, говорихме с ръководството и те ни позволиха да го осъществим. Включих се, защото наистина харесвам деца, приятно ми е да работя с тях и беше много забавно да ги видя тук сега днес. Какво за теб е Коледа? Ами Коледа за мен е времето с семейството, да се съберем заедно, да го отпразнуваме. Какви бяха емоциите от срещата сега с децата? Ами усетих много любов от тях и щастие, както и аз опитах да им предам това. И децата си личеше, че са развълнувани, бяха щастливи и бяха много ентусиазирани за гирляндите, които разработвахме днес. Много ми хареса. Децата бяха наистина много сладки, бяха около нас, бяха наистина ентусиазирани за това да изработим този гирлянд заедно и много ми хареса. Виждаме! Здравейте и добре дошли в детски отдел на Регионална библиотека Емануил Поп Димитров, град Кюстендил. Така започва всяка среща с децата на Кюстендил вече година и половина. Така ще започне и днешната ни среща. Днес е Игнаш ден и почитаме паметта на свети Игнатий Богоносец. Според българската традиция днес се изпълнява обичая полазване. От него кой ще влезе в къщата, се гадая каква ще бъде следващата година. Така като гледам, годината за регионална библиотека ще бъде много усмихната, много добра, щастлива и изпълнена с много вяра. Официални гости днес на събитието са архимандрит Исак, архиерейски наместник на Кюстендилска духовна околия и всички. Инженер Александър Пандурски, областен управител на област Кюстендил. Господин Иван Андонов, председател на Общински съвет Кюстендил. Благодарим ви на всички вас, че сте днес тук с нас на церемонията за читател на годината 2022. Така си работим ние в библиотеката. Забавляваме се, дните са ни изпълнени с усмивки. Щастливи сме да носим титлата госпожата от библиотеката. Но за къде сме без подкрепа? И този месец редом с нас бяха едни прекрасни, усмихнати деца от ученическия съвет на ПМГ. Благодарим ви, деца, че бяхте с нас. Само да споделя, че през този месец, заедно с нас и тези 20 младежи от ПМГ, минаха 724 деца, които оставиха своята книжка, нанизана на гирлянд, ето на тази елха. А последният ден от коледните ателиета сложихме нашия четящ ангел. Освен пазители на книжнината и ежедневна работа с малки и големи читатели, насърчаване на детското четене, институцията библиотека има и още една изключително важна задача – да запазим паметта на края. Радваме се да споделим с вас, че през тази година спечелихме проект, финансиран от Министерство на културата на Република България, Регионална библиотека Емануил Поп Димитров Кюстендил, информация, координация, памет. А една от дейностите нарекохме КОД КН – природа, вяра, знание. В нея изготвихме пощенски картички и видеа, придружени с QR-код, който води към уеб-страницата lipkana.bg, където всеки ще има възможността да се запознае с пълната библиографска справка за всеки един от 7-те обекта, които заснехме. Видеята по проекта имат за цел да образоват, популяризират и разкрият красотата на всеки един обект. По проекта работи целият екип на библиотеката. Снимките са дело на Владислав Чанев.
Дизайна на картичките е дело на Диди и Иво от Делта Дизайн. Видеята засне и монтира Ивайло Александров. Озвучи ги гласът на Денислава Данкова. А пред камерата застана прекрасната носителка на титлата Девойка Кюстендилска пролет 2022 Мадлен Манова. Благодарим на всички за труда и професионализма. Когато си тръгвате от днешното събитие, всеки един от вас ще получи по такава картичка. Малко е ретро, но на нея са едни от най-важните обекти, които ние сметнахме за важни. Напишете ги. Изпратете ги до свои близки и приятели. Нека повече хора да разберат какви богатства има в нашия край. А сега е време да започнем към същинската церемония Читател на годината 2022. Много често говорим за подкрепа и доверие. Затова искаме да отличим като дарител на годината или по-скоро на годините фирма Торготерм ААД със своите над 2000 книги през последните 10 години. Отличието ще получи госпожа Веска Миланова, представител на фирма Торготерм. През 2022 създадохме изложба Служба Богу и народу, посветена на живота и делото на един от най-значимите будители на Кюстендилския край, архимандрит Зиновий Поп Петров. В седмицата преди 24 май с благословението на Негово Светейшество Софийски митрополит и патриарх български неофит, над 300 деца изпълниха двора на храм Свети Димитър Солунски и имаха възможността чрез беседи и образователни ателиета да се запознаят с живота и делото на светите братя Кирил и Методий и техните ученици, както и с личността на преподобни Паисий Хиландарски. Тези срещи нарекохме азбучни послания, защото няма по-велико сила от словото и писмеността. Взехме участие с ателиета, посветени на глаголицата и кирилицата в празник на православния дух и традиции. И всички тези дейности осъществихме с партньорство с архиерейско наместничество в Кюстендил. Партньор за 2022 година е архиерейско наместничество в Кюстендил. Заедно да се трудиме за благото на нашите деца и за техното възрастване духовно. Да. През последния месец следващата категория дойде още по-естествено и надгради нещо, което се случваше с години. Едно училище неизменно се включи в много от нашите дейности. Всяка година осъществяваме съвместно Европейска седмица на програмирането. Ученици от това училище превърнаха пространството пред централната сграда на библиотеката в модерна арт-зона. А през последния месец ученици от същото това училище ежедневно работиха редом с екипа на библиотеката. В нашите коледни занимания за нас е чест, че имаме подкрепата на тези млади, амбициозни и всеотдайни хора. Затова точно те са носител на отличието партньор с бъдеще. Природо-математическа гимназия, професор Емануил Иванов, град Кюстендил. Помагаме детското четене и да въвличаме в това приключение нашите малки читатели от все по-ранна възраст отдавна е наша основна дейност. Тук наши неизменни съмисленици и партньори са детските градини в Кюстендил и педагозите в тях.
В началото на учебната година се роди една идея за групова читателска карта на децата от детските градини. А изборът на книжки седмично се пада на всяко едно дете от групата. Инициативата се разпространи бързо и след всички, а много родители за първи път посетиха детския отдел. Тази категория нарекохме «Четем заедно». От безпристрастната ни система за обслужване разбрахме имената на трите групи с най-много прочетени книжки. Група Маргаритка, детска градина, 1 юни. Браво! Група Мак, детска градина, Славейче. Много прочетени книжки за 2022 година в тази категория четем заедно група Славиче, детска градина Слънце. Браво! Браво! Много се чудихме как да наречем следващата категория. Тя е за най-малките читатели от 0 до 6 години. И най-естествено е нарекохме прочетинки. На трето място с брой книжки е Мартин Василиев Димитров. Браво, Мартин! И заповядай още книжки, които да се научите да четеш сам съвсем скоро. Браво! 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 На второ място са двама братчи и сестрич. Адриан и Крисия Тодоров. Браво! Айде, заповядай се. В тази категория с най-много прочетени книжки е Огнян Велинов. Майките повече им четат по-скоро. Следващата категория няма защо, за нас е чест да ви съдем тези грамоти. Следващата категория е за читатели от 7 до 14 години, която нарекохме Чета си сам. На трето място по брой книжки е Борис Милков. Браво, Борис! На второ място по брой прочетени книжки е Симона Ангелова. Браво, Симона. И на първо място, най-естествено може би за нас, библиотекарите, е Момчил Велинов с рекордните 226 книжки за една година. И преди да пристъпим към другата категория, понеже сме в детски отдел и понеже говорихме за читателите деца и най-активните от тях, няма как да не поканя тук при мен колежката Елена, която работи в детски отдел. Съжалявам, че и Галя не е тук по уважителни причини. И искам да й дам думата, защото просто няма как да говорим за детски отдел и за децата читатели и тя да не каже няколко думи. Да се включа емоционално развълнувана.
и с любов. Благодаря ви за предоставената възможност, госпожо Пейчева, да изкажа моята най-искрена благодарност първо на всички присъстващи в залата и после персонално на тези хубави млади родители, на тези млади деца. Защото ако те със своята любов не ги насърчават към четене, те не биха могли да се развиват. А пък децата ги поздравявам и им благодаря, че не само любовта към четенето е нещото, което ми направи много силно впечатление, но второто е, че те са много добронамерени, много добри, много отзивчиви. Огънчето непрекъснато ми задава едни такива провокиращи въпроси, на които аз се изчервявам и да му дам отговор, но това ни свързва. Отношението, което имам към всички тези деца и любовта, която имам към тях, ме карат да продължавам да работя. Искам специално да благодаря на младите, красиви, талантливи учителки. Аплодисменти! Не на последно място, искам на всички вас, на семействата ви, да пожелая една здрава и успешна година. Нека новата да я посрещнем с любов, да изживеем с успехи и да я изпратим с още по-голям такива. И радост. Къде сме без вярата? Човек без вяра е като пътник без посока. Нека да вярваме, защото вярата и доброто ни крепят и ни дават сила да продължим напред. Благодаря. Следващата категория е четенето ми харесва. Тя е за читатели между 15 и 18 години. Имаме две равностойни носителки. Това са Елена Деянова и Йоана Пашева. Последната категория е за читатели от 18 до 118 години. На трето място с по брой прочетени книги е Спас Сотиров. Трудно го дишам. Сте най-добрият читател за сега. Следващия по брой книги е Русица Гьонева. Добре, наградата ли ще бъде предадена? Следващия път, когато видим заемна за възрастни, нали така, колеги? Разбира се. И читател, четенето начин на живот от 18 до 118 е носител Живка Бошкова. Този избор е абсолютно безпристрастен, защото ние го извличаме информацията за броя на прочетените книги от нашата система за библиотечно информационно обслужване и имаме възможност да направим пълен разрез на броя на книгите, които са прочетени, профила на читателите и така нататък. Така че, ако някой от вас се съмнява в верността на изложените факти и броеве книги, които са прочетени, да не го прави, защото когато машината е абсолютно безпристрастна, човешката намеса е немислима. Така че това са наистина реални факти, но ние се радваме, че това, което машината ни казва, напълно съвпада с мнението и с наблюдението на нашите колеги в различните отдели. И когато започнахме да търсим имената на най-много челите през годината, на
наблюденията на моите колеги, работещите в обслужващите звена и това, което системата ни показа, напълно съвпадната. Благодаря ви. Време да споделите каква беше и нашата 2022. Това, което искам да споделя с вас в днешния ден, е това, че той наистина е празник за нас. Не само заради това, че в календара му е отредена такава дата, а защото вие го правите такъв. Вие, нашите гости, нашите приятели, нашите читатели, нашите спомоществователи и партньори. Празник е също така, че всичко това се случва в библиотеката. И понеже краят на годината е време за равносметки, съм щастлива да споделя с вас, че изпращаме една успешна година, в която библиотеката се утвърди като една устойчиво развиваща се институция. Запазват се добри тенденции в показателите, които традиционно наблюдаваме. Зад мен вървеше видео, което показваше колко читатели сме имали през годината, близо 3000, колко нови книги са постъпили в нашите фондове, над 3000, колко събития са се случили в библиотеката, срещи с автори, за деца, за възрастни, с кюстендилски творци, колко обучения са преминали през нашите зали за начинаещи библиотекари, обучение по медийна грамотност, интернет, грамотност и така нататък. В този ред на мисли, с изброяване на някакви числа, правим го не защото любуваме на цифрите, а защото искрено се надяваме, че ние сме ги изпълнили със съдържание, придавайки им дух на тези числа, които сме постигнали през годината. Пък и защото все пак трябва да имаме някаква база за сравнение, което да ни дава основание и повод за гордост, за удовлетворение или за някакви забележки. Та 2022 година беше за нас успешна година. Когато се замислим какво е библиотеката в един високотехнологичен 21 век, когато технологиите така стремглаво навлизат в нашия живот, във всички сфери на нашия живот, когато говорим за негативни тенденции, случващи се в обществото ни, и се запитаме къде е мястото на библиотеката във всички тези процеси, сигурно в главата на всеки го изникват множество определения за библиотеката. Библиотеката като институция, в която се дават среща традиционното и иновативното, традиционното и модерното, където предлагаме на своите потребители модерни форми на обслужване, където се случват положителни тенденции модерни, които са свързани с дигитализация, информационна грамотност, учене през целия живот и какво ли още не. Много ще се радвам, ако Кюстендилската библиотека в съзнанието на всеки един от вас покрива всички тези определения, малка част от които изброих. Девиза на нашия екип е работим с професионализъм и работим с съзнанието, че сме в институция с мисия. И тъй като много от вас, тези, които са най-активните читатели, влизат в отделите ни, които са свързани с обслужване, и вие познавате лицата на моите колеги, които ежедневно застават пред вас и изпълняват вашите информационни потребности, аз искам сега, един по един, да поканвам тук при мен моите колеги, поименно, да застанат тук при мен, и ще ги съобщавам по отдели. Вече видяхте Елена от детски отдел. И ще съобщавам имената на колегите не по някаква значимост, а по-скоро по локации, по адрес. Най-отдалечен е отдел технически науки. Искам да поканя при мен Радосвета и Мария. Следващия,
която искам да застане при мен е колегата Деси Ангелова от отдел изкуство. Представям ви четиримата колеги, които работят в отдел комплектуване и каталогизация, а това са Катя, Анета, Любослава и Светлана. Сега ще поканя при мен, може би най-разпознаваемите за вас лица, колегите ми, които работят в отдел заемна за възрастни. Силвия, Ралица, Соня и Гергана. Следващото ниво в етажите са колегите от отделите специализирана читалния, справочно-библиографски и краезнание. Лора, Сашка и Здравка. Следва административният ни отдел. Гери, главен четоводител. Зори, за съжаление, отсъства. Ани Харалампиева. Зоя Александрова. Хората, които се грижат за нашата чистота и топлота. Богдана, Красимира и Боряна. Това са хората, които дават облика на Кюстендилската библиотека. Надявам се, че във всеки един от тях ви откривате подкрепата ви, когато имате някаква информационна потребност. Искам да ви уверя от името на всички тях, че библиотеката е широко отворена за всички вас. И понеже се намираме в такива светли, коледни и рождественски празници, искам от тясно име и лично от мое име да ви пожелая да прекарате едни много щастливи, светли, коледни, весели новогодишни празници и идващата година да бъде изпълнена за вас, за всички нас, с много здраве, с много успехи, с много добри дела, споделени, получени, свършени и се надявам да вървим за следващата година все така уверени, все така щастливи и усмихнати. Честита Коледа, честита бъдеща 2023 година и се надявам в следващите ни дни да се срещаме все така. В моя сценарий имаше едни думички, които са точно подходящи за този момент. Ние сме тук, в библиотеката, с книгите, които ни свързват.